Целева страница, която не продава. Споделям с вас история за бизнес, който имаше чудесна промоция, имаше чудесни условия за своите клиенти, но те не бяха отразени добре в тяхната целева страница. Преди време с мен се свързаха от компания за охранителни услуги, така наречените СОТ фирми, и ме информираха, че планират голяма мащабна национална кампания, която предлагат на клиентите си безплатни услуги, ако купат определен пакет. Казах: чудесно, няма проблем. Организираме срещата, показват ми целевата страница и какво да видя. Едно изречение пише безплатен монтаж с червени букви и това беше всичко. Нито снимки, нито ползи за клиента, нито информация, с която да кажат какво съдържа този пакет, какво им дава като сигурност, какво им дава като технология. Всичко това липсваше, въпреки че беше планирано и подготвено по много добър начин. Ако имате хубав план, вие трябва да актуализирате съдържанието във вашия сайт. Защо? Защото сделката става във вашия сайт. Ние може да напишем в рекламите супер пакет, супер условия, да сложим срока до кога да го купят. Всичко това е чудесно, но сделката става във вашия сайт. Извода от историята е, че трябва да инвестирате достатъчно време, за да оформите добре своята целева страница. Да оформите така, че да генерира продажби, да прави сделки. Ако искате да го направим вместо вас, вижте нашето предложение, като кликнете върху линка в описанието.